хубаво да разработим една такава стратегия, примерно на мислене. Значи, примерно, ако би се съгласил да кажем, чисто философска, ако щеш, е така. Примерно, ако имаме една хипердемиургичност, както така този термин се явно се използва, тази линия на демиургичното, тя има, примерно, етическа вариация, която означава горе-долу ничевото, стани това, което си. Стани това, което си, нали? Така, верде вас добист. Който явно от тази гледна точка един, ако правилно схващам, един гностически императив, така да се каже. И стани това, което си, без помощта на нищо друго, така да се каже. Нали? Това е нещо като автопоесис. Нали, значи имаме автопоесис и имаме стани това, което си. Имаме обаче в философски план имаме, за да се осъществи подобна процедура, трябва да има отвърнатост от еди-що, т.е. от материал, и единственият материал в кавички трябва да бъде формата. Т.е. когато имаме форма на формата, когато имаме продуциране форма на формата, когато имаме метаформо позиция, т.е. формата вече не се отнася към материал, а се отнася към самата себе си като към материал. Това е една фигура гностическа, ако сме. Да, формата като материя. Има някакъв дуализъм. Точно, да. Просто няма дуализъм, защото формата е формата. Съдържанието и обратно. Ако имаме форма на формата, нямаме дуализъм. Всъщност обаче, нали ние поставяме акцента върху това, че идеята, акцента, който явно тук, това, което сега се разисква, както аз го усещам сега, аз нямам никакви претенции в случай, но аз така поне го възприемам, защото аз съм човек, който не е така изкусен към една религиозна тематика, поне за това, като Алма-Алейх ми говори, тъй като това са за неща, които са доста, как да кажа, те са езотерични. Защото това изискват специализирана подготовка. Затова аз правя превод на тематика, и то с помощта тук и на Градев, и на Андрей, именно да видим темата за това авто, така да се каже, нали, за автопоеси, случая автоста. Автоста, която тема за автоста се свързва с темата за това, което е себе си. Така че за мен дали има дуализъм или няма, не е чак толкова важно, от гледна точка на това, кое прави пилона. Кое прави въздигането? Кое прави, ако щеш, как да го кажа, ако щеш психоаналитически да го кажа, ерекцията, кое прави? Всъщност на знанието, нали, защото знанието е логосперматикоз, нали? Защото, да, това искам да кажа, значи, къде е фигурата, или кое прави, ако щеш, грунда, кое прави то да става като каквото и както е, от само себе си, така се каже, без външен момент. Тоест някаква чиста активност. Това е едното. Това е фигурата на една чиста активност. Защото към тази фигура на чиста активност, обаче после се притури нещо друго. Нещо като женския принцип. Готовността за прием. Тоест, по принцип трансцендентализма това е готовност за прием, т.е. пластическа нагласа за прием на това, което всъщност е автопоесис. Горе-долу така. Моля да. Това е само едната от възможност фигура, както колкото и да е която не е Ничелът. Не е Ничелът. Тази, която описа сега с формата доцент Зашев. Това е, нали, защото през цялото време чувахме доста ясно, поне за мен, така не се струваше, ако не той ще коригира. Нали, това беше една идея, която също може да мине през гностицизма, но която почва от Аристотел и която стига до немската рационална философия. Но самия Ниче, той влиза в нещо друго и от този гледна точка трудно бихме могли да кажем до край, не знам, като си мислех, че той е в края на краищата гностическо, защото той влиза в една Хераклитова, ако щете, парадигма. Значи това стани, което си, ти влизаш и не търсиш, ти не търсиш спасението, а ти влизаш в този постоянен ритъм на разрушаване и създаване на битието, в това постоянно течение, в което се отказваш от и това е, което ти стани, който си. Значи ти нямаш в този конкретен момент, нямаш едно формиране
нали, някакво активно наслагване върху материята, но приемане на този ритъм на света, на този постоянен поток. Друга парадигма би била, нали, която също бих могъл да помисля, нали, Платоновата парадигма с една тези, където пък целта е постигането на, където също нямаме този гностически момент, защото имаме обективните идеи. Нали, свят, който е непостижим за теб, върху който ти по никакъв начин не можеш да влезеш, можеш да снемеш време. Къде е това универсализиране на жертвата и съответно другото промисъл за дар? Тоест, значи, оказва се, че нямаме чисто просто автопоесис на така да се каже, или субстантивна самостоятелност, нали, разгръщане и така нататък, а са необходими някакви условия, за да я има, за да е като такава. Това са крайни условия. Тези крайни условия са в крайна сметка, това са страдателността, това е рецептивността, това е отдадеността, това е всъщност жертвата и всъщност именно жертвата като дар. Тоест, може би това вече може би това е един пролаз от жертвата като дар, без който пролаз няма всъщност вероятно, така не съм сигурен, но трябва ли да се универсализира жертвата като дар? И това ли е пролаза към отношение, което вече може да наречем верско отношение? Тоест, това вече означава, че нямаме гностизъм. Тъй като всъщност гностизма не се нуждае тъкмо от тези, така да се каже, крепители. Не се нуждае от универсализиране на фигурата на спасителната смърт като дар. Аз не знам как стоят нещата, вие трябва да ги кажете, вие сте вътре в топло време, така да се каже. Не знам дали ви е интересно, но на мен това не е много. За мен това е, защото това е връзка с това есето на този зето ставаше дума за Дерида, дето спомена Алмалех, там горе-долу това се прокарва, че едва не самоубитността на християнската фигурация на себе си идва по тази линия, т.е. по линията, не знаете, по линия в крайна сметка на това, че смъртта е дар, а смъртта е крайният времеви хоризонт, т.е. дървостта на временизирането. Значи това е, ние сме дарени с това да се временизираме, т.е. да имаме темпоралната крайност, която темпорална крайност да бъде основа за съзиждането на нашата единична азовост, която единична азовост обаче може да се временизира в изправеност, кавички, в гейзинг, както каза там превод, съжалявам, че английски превод, пред Бога. И аз това го попитах. Значи аз за това го питах с този въпрос. Но това, което казвам, много съществено. Значи, хода е този. Хода е дали наистина християнството ни ражда както аз казвам, себевостта, благодарение на това, че ни отгръща хоризонта на временизирането на една крайна субективност, която крайна субективност е крайна с това, че универсализира смъртта като единична смърт, която обаче единична смърт е смърт аналогон на Исусовата смърт, и е спасителна и всъщност довежда до другия полюс на вечността и на безсмъртието. Ето, това мога да го кажа, този път го казах 100% хубаво, защото стана ясно. Стана ясно. Да. И тогава се казва, че ето, виждате ли, ето това е всъщност християнството. И тогава, и това, което големите, аз наистина много го харесах това, начин, пак повтарям, не съм толкова, тук има колеги, които са къде по-специализирани в тази тематика, но там това разграничение вече, което той прави, което разбира се доста любопитно във връзка в този текст на Дерида и за връзка с Патошко, между святото. Защо? Даже аз искам нещо и да направя нещо в тази връзка, може би да напиша нещо, но разликата между святото и собствено религиозното.
или в частност християнски религиозното. И даже в мармурските лекции там на ранния Хайдегер, този знаменит който аз постоянно си го повтарям, защото като се умора за съседа за него си го кажа и случи много така убедително и се казва, че християнската религиозна субективност живее времевостта. Живее времевостта. И че това е всъщност, което е вече спецификата. Това е, което всъщност ни откъсва от какво? Откъсване от свещеното, от святото, от демонизма на партиципацията и на трансубстанциацията, която трансубстанциация гарантира всъщност един друг ход към безсмъртието. Тоест хода от към какво? В крайна сметка от към причастие към една божествена субстанция. Но това е причастие към божествена субстанция. Значи това означава екстасис, това означава в крайна сметка един съвсем друг път на решаване на въпроса за безсмъртието. Този въпрос за безсмъртието не се решава, не минава през какво? През хоризонтирането на времевостта, като единична времевост, която е в абсолютна препратка към вечността. А това означава ситуацията пред Бог. И тук вече и голямото значение на един пример Киркегор, който е хванал собствено погледното е по тази тематика за самобитността на християнството. Дали сега това е така? Аз тук искам да питам вас.